Обръщам се към вас в труден за страната ни, за града ни, за всички нас момент. Тук ще стане дума за оставката ни, това е безспорно. Но ще прозвучи и въпроси. Къде отиваме, в кой ниво? Някой. Кой е той? Надявам се някой ден да разберем. Какво ни очаква? Очакайте този отговор от мен. И аз самия не знам. За това, което се случва днес, няма да правя анализ. Ще публикувам стенограмата от заседанието на Общинския съвет, на което предупредих, че неизбежно ще настане криза в града. Извън цялата криза, в която е изпаднала страната ни, но и кризата на безвластието, умишлено целяно и постигна. Но омраза, недоверие, безверие и гняв не споря справедливо. Поискаха моята оставка и днес аз я давам. Не спазих пропорцията да е в полза на тези, които ни искат, и да не е в ущърб на тези, които са ми гласували доверие 70 000 души. Защото тези, които я скандираха, очевидно не са мнозинството и ги разграничава от мнозинството хора, излезли да търсят справедливост. А че тя ще е в ущърб на хилядите хора, които и преди дни ми дадоха доверието си, за което им благодаря, също е безспорно. Не бих се подал на призиви от улицата. Аз познавам гласа на Варна и това не е нейният глас. Но, убеден съм и той ще прозвучи. Пламен направи страшна стъпка в живота си, моралният ангажимент, към която е водещ и непреодолим. За града ни. Тема днес, но и утре на изборите. С нея ще се спекулира, но това е тема на политическо говорене и съблазняване. Фактите. Варна постигна много през последните години. Спортни площадки, училищно здравеопазване, социална политика. На второ място сме по безработица след София. На първо място по естествен приръст и дълголетие на жителите. Висок кредитен рейтинг, 3000 нови места в детски градини, 2 нови училища и прочие. Упрекнан съм лично за днешното състояние на града ни. Всичко сме постигнали сами с наши средства варници. И друг път се споделя пред нас. 94 милиона лева са варнинските средства, които ние сме вложили в държавно финансирани функции, като полиция, флот, театър, опера, здравеопазване, противопожарна охрана и други неща. На среща сме получили държавна субсидия от 55 милиона лева. Припомням, за периода 1999-2013 година в 4 общински съвета са приети 12 771 решения, които съм изпълнявал, отчитал, а Общинския съвет е приемал моите отчети. За това време сме имали 57 депутати, 7 министри. Задавам си въпрос. Не можехме ли заедно да постигнем повече? Твърде горещи са събитията, за да преценим трезво, да съдим правилно. Но за причините днес да сме в това положение мога да кажа. Аз хвърлих страната в бедствие и немотия, аз мога да отговоря на въпросите на хората за банките и лихвите, за горивата и акцизите, за тока, водата и много неща. Упреци и обвинения ни липсват, за да се добавят и моите. Само времето трябва да покаже сценария, на който сме жертва на който стана и Пламен, без това да подлага на съмнение мотивите. Нека онези, които ми обвинят, че подавам оставка, се опитат да разберат, че името ме е накърнено тежко и не мога с достоинство да представлявам града ни, отстоявайки интересите на хората и общината, както съм го правил до сега. Потресаващите лъжи и обидни квалификации минаха границите на поносимото за мен, семейството ми и близките ми, но това е мое бреме, което ще нося до очистване на името си и назоваване на истинските виновници. Благодаря
наварни с гласуването ми доверие 4 пъти. Благодаря на екипа си за съвместната ни работа. Благодаря на семейството си, до което сега ще бъда по-често, така както те бяха до мен през тези години. На града, в който съм роден и който обичам, на вас, уважаеми съграждани, пожелавам от цялото си сърце разум, здраве и добро бъдеще. Тук пред мен е оставката ми. Смятах да я връча сега, но не виждам на кого, поради което тя ще бъде внесена чрез деловодството на Общинския съвет, защото тя вече е изведена от деловодството на община Варна. Благодаря ви. Ще бъда на разположение на медиите от началото на следващата седмица с удоволствие. Не възнамерявам да правя допълнителни изявления за днес. Мисля, че това е напълно обяснение. Благодаря ви за вниманието. Нека да всички желая.